Казвам се Петко Василев, началник съм на отдел разследване на авиационни произшествия в ръководство на службата. От 2008 година съм в нея. Това стана, когато при една от трансформациите се закри инспекцията по авиационна безопасност, която беше напряко подчинение на министър, и нейните функции се разпределиха между други структури на Министерството на отбраната. Завършил съм в Долна Митрополия през 1989 година. Радиоелектронно оборудване на летателните апарати. Служил съм в изтребителни бази в Габровница и в Доброславци, в корпус противовъздушна отбрана, след това в инспекцията. Завършил съм и военна академия. И от 2008 година, когато функцията по разследване премина към военна полиция, тя беше изцяло нова за служба военна полиция, дори сред партньорските служби няма такава, която да има такива способности. За мен беше предизвикателство, защото това беше нещо, което трябва да се гради от началото. Имам в предвид и като нормативна база, и като сформиране на екип, и като утвърждаване и в самата служба другите колеги да я приемат, и съответно в военно-въздушните сили, военно-морските, които развиват летателна дейност. И малко по малко смятам, че се създаде една работеща структура, която за 6 години има и успешни разследвания, и никой до сега не е казал, не е оспорил заключенията на комисията за разследване, които са. Мога да ви кажа примерно за това, което е с най-тежки последствия, откакто ние сме в службата, е аварията с самолет МиГ-29 през 2012 година. Интересното беше, че когато отидохме на мястото, където беше паднал самолета, видяхме разликата между нещата, които пише теоретично и на практика. Примерно, на теория се правят изводи по положение на превключватели, по нагарна лампички и така нататък. Там имаше слитъци с метал. Ние обаче на първия час успяхме да намериме системата, която е за регистриране на параметрите на полета, или по-популярно тя е известна като черна кутия. Нали? А на другия ден успяхме да свалим и параметрите от нея, като преди това бяхме направили контакти с производителя, който не даваше гаранция, че ще успеят да ги свалят. И понеже имаше и достатъчно снимков материал, тъй като беше по време на съвместно учение с американци, по това, което свалихме от черната кутия, по обясненията на пилота и снимковия материал, ние успяхме по секунди да възстановим тези 58 секунди реално, които бяха отнели от излитането до катапултирането на пилота, успяхме да възстановим полета. Тук мога да кажа, това стана, нали, с помощта на колегите от граф Игнатиев, не беше само от комисията от военна полиция. И с изключително коректното поведение на пилота, който въпреки, че нещата отиваха към негова грешка, то беше ясно. Той съвсем доблесно каза какво е направил. Давам пример. Виждаше се, че той обира колесника още преди да отлепи самолета от земята. Но той можеше да каже, че това е станало самопроизволно, тъй като системата, техническите особености са такива, че тя регистрира заключването на колесника, можеше да тласне работата на комисията в друга посока. В смисъл, виждаше се какво става, но за нашите заключения задължително трябва да се базират на обективни факти, а не на произволния му заключение или на интуиция. Разбира се, трябва много добре да направим границата между това, което действително ни е работа, и това, което има опасност да се залитне. Принципа на разследването на авиационни произшествия, за разлика от разследванията по НПК, е, че не се търси виновен. Там просто целта на това разследване е да бъдат определени причините, поради които то се е случило, и най-важното е да бъдат набелязани мероприятия и мерки, за да не се допуска повторение. Тоест, ние описваме безпристрастно какво се е случило, без да даваме заключение този е виновен или друг е виновен. Но там нататък си има органи, които могат да търсят вина, и в прерогативите на командирите, разбира се, да търсят и административна отговорност. Те могат да си правят служебни проверки, ако има данни за престъпление, вече се намесва и прокуратурата. Но
има и европейски регламент, който част от който е координацията между двете разследвания. И за да бъде, може би, новаторството, че тази функция в служба военна полиция, това е едно правилно решение поради две причини. Първата е, постига се независимост на разследването. Това, което казахте ви, аз не мога да разследвам обективно някой, който ми е началник, ако се стигне, нали, до заключение за някакви негови пропуски. Но тя може да бъде и на друго място, ако само това е причината. Второто е, че при нашето разследване работиме с едни и същи веществени доказателства, очевидци, длъжностни лица, които се разпитват. И когато е под една шапка с другото разследване, тогава много по-лесно се постига и координацията. Какво имам в предвид? Ако ние влезем и събереме доказателства, ако влезем първи в смисъл на местопроизшествието и събереме доказателства не по реда на НПК, можем да провалим досъдебно разследване. Ако пък колегите влезат първи, тяхната експертиза в областта на авиационните произшествия е малка или липсва и могат да разместят нещата, което пък на нас да ни попречи да разберем какво е станало, тогава вече и двете разследвания ще бъдат провалени. Така че ние се стремиме да най-вече да бъдем обективни. Разбира се, не винаги може да има факти, на които да се опреш, тогава се работи с вероятни версии, но при всички случаи нашите заключения трябва да бъдат обяснени и аргументирани. Те стават достояние на целия състав, който се заминава с авиационна дейност, тъй като след всяко разследване ние правим информационен доклад и то именно това е целта на разследването. Хората да разберат какво се е случило. Ние поддържаме база данни за авиационни произшествия, които са се случили преди, защото много богат опит се трупа в това нещо и винаги може да се върнеш към нещо, което да ти хрумне какво се е случило за конкретен случай, въпреки че всяко произшествие е само за себе си уникално и не можеш никога да бъдеш абсолютно подготвен за това, което ще ти се случи. Така че това се прави и това е част от превантивната дейност, поддържането на тази база данни и анализирането и правенето на статистика. Когато се облегнем на статистиката, ние можем да хванем и тенденции да се уловят зараждащи се рискови фактори, които и основната дейност е превантивната. Той и самото разследване с превантивна цел да не се допускат в бъдеще такива произшествия. Що се отнесе до малайзийския самолет, аз считам, че бяха загубени 3-4 часа в самото начало. Има области на въздушното пространство, които са с много малко или почти липсващо радарно покритие. И след като тези 4-5 часа бяха загубени, след това вече беше стана много трудно за откриването на просто района, в който се търсеха останките, беше много голям. Със случая съм запознат, както и всички останали, само по това, което изтича в пресата. Нямам някаква специализирана или допълнителна информация. Но много е трудно откриването просто. Примерно в Африка или там, където се беше случило, има цели райони, които 2-3 часа няма връзка с диспетчери вдолу. А след като излязъл на малка височина в началото, каквато информация излезе, примерно обслужваното въздушно пространство в гражданската авиация при нас е над 3000 метра. И ако не се насочи, ако не се оплътни радиолокационното поле и не се насочи задължително вниманието целенасочено в някаква област, е много трудно откриването след това. Въпреки всичките спътници, които ги имат, те си имат определени орбити, минават в определено, но време над някаква площ, която трябва да заснемат, т.е. не е толкова лесно. Общо взето зависи докъде се стига с разследването и каква част от информацията достига до широката общественост. Има тенденции при разследването, като в началото примерно се наблягаше на техническите фактори и откази, след това на човешкия фактор. След 90-те години вече се търсят и организационни причини. Какво имам в предвид? Прекъсвания в подготовката, независимо дали по обективни или субективни причини, които са. Така че ако не разполагаме с цялата информация, едва ли можем да направим и коректните изводи. Аз съм убеден, че някой разполага с тази информация, но тя едва ли ще бъде обществено достояние.
Нямам интересно хоби или към което да съм пристрастен, но много обичам да виждам нови места. И се възхищавам на неща, които са построили. Примерно, бях много впечатлен от Рим, когато успях да го разгледам. Просто от всяка улица там лъхаше на култура на древност. Обичам и да чета свободното време, напоследък езотерична литература. Във всяка ситуация човек трябва да се стреми да извлича позитивното и по този начин ще бъде... Това е начинът и да бъде щастлив, иначе фокусирайки се в проблема, решението му обягва.